Участие в квалификационния кръг на първенството по водна топка за мъже Ю-17 ще вземе клуб по водна топка Ботев Враца. То ще се състои от 26 до 28 март в София. Ватерполистите на треньора Христо Левичков се намират в група А, която е една от най-трудните с домакин отборът на Левски София. Останалите участници в групата са отборите на Аква Спорт Варна, Локомотив Никола Нанов и четирикратния шампион на тази възраст клуб Поповни спортове Варна. На тази възраст вече нещата са доста по-сериозни. На тази възраст всичко вече горе-долу се знае, кои са добри, кои не са и така нататък. Тук ще се опитаме, естествено, и аз и момчетата, да излезнем от тази група и да продължим напред към финална щитица, както с другите две възрасти. Тук силите са изравнени, който успее да излъже, и ако успеем да излъжем три от отборите, ще успеем да се класираме. Левичков сподели, че подготовката протича нормално. Имаше едно леко затваряне за няколко дни, но не е непреодолимо. Смятам, че децата са готови и очаквам да се върнем с победи. Това е последната квалификация от състезателния календар на Българската федерация по водна топка. Сега предстоят финалите на възрастите Ю-13 и Ю-15. По план този при 13-годишните трябваше да се проведе следващия уикенд, но поради провеждането на парламентарните избори се отлага. Новите дати се очакват да бъдат обявени в най-скоро време.